Във видеото, в което моя колега Георги направи ревю на скенера 3D Evoke MT на китайската компания Scantech, споменахме, че той може да работи без да използваме кабели, връзка към кораба майка или връзка към компютъра. Това смятаме да ви го демонстрираме, като направим анбоксинг на допълнението за безжично сканиране. Аз се казвам Андрей Доницов от Grema 3D и днес ще направим точно това. Ще разопаковаме какво има в тази хубава текстилна чанта с твърди корици. Да започваме. Така, имаме какво имаме в чантата. Чантата е с твърди страници, текстилна, бих казал и стилна. Можем да я носим като нормална ръчна чанта, можем да я носим с, доколкото виждам, с презрамка. Най-вероятно презрамката ще намерим вътре. Така, какво имаме вътре? Тук място за отделение за нещо като тефтер, писалка. Тук има някакво листче. Опътване за работа с батериите. Добре. Скенера работи с батерии. Отново отделения. В това отделение има нещо. Да. Това всъщност е през рамката, за да носите чантата през рамо, докато носите с другата ръка или с същата ръка куфара с скенера. Няма да я изгубявам. Това аз не бих го ползвал на този етап. Другото, което е вече наистина нашия фокус, е допълнението към скенера 3D Evoke. Допълнението трябва да уточним, работи за модела MT, работи и за модела MQ. Отново показваме модела MT, защото според нас той е по-професионалния. Можем да сканираме дори в компании, където хората да използват телескановите за обратен инженеринг, но зависи от търсената точност, можем да го използваме за контрол и инспекция. Какво имаме в кутията? Вътре е много добре организирано мястото. Всичко е събрано така, че да не мърда и да може да бъде транспортирано лесно. Кабел, най-вероятно кабела е за зарядното за батерии. Ето това е същото зарядно, като зарядното на скенера Nimble Track. Кутийка, виждам, тя е за батерии, да съхраняваме батериите по време на транспорт. Инструмент, отверка. Кабел, този кабел е за връзка между скенера и между самата дръжка. Ще го поставим него тук. Държач за телефон, за смарт устройство. Докато сканираме всъщност, ние можем да наблюдаваме по два начина какво се случва при сканирането. Единият вариант, разбира се, е на компютъра, на монитора на компютъра или на лаптопа. Другия вариант е да използваме тази магнитна стойка, да сложим нашия мобилен телефон и да сканираме безжично и да виждаме всъщност какво се случва при сканирането, а и да управляваме софтуера. Малко по-късно в видеото Георги ще се постарави да направи и това да го монтира вече. Мисля, че е наясно и това всъщност е дръжката. Дръжката е за MT, за MQ. Както казахме, магнитната стойка се слага тук. Ето така, се залепва и се маха лесно. Имаме болт за завиване на самия скенер към дръжката. Спусък, имаме спусък за сканиране, спиране и стартиране на сканирането. Също така имаме два порта. Единия е за wireless антена, която съм приготвил. Ето този тип, за Wi-Fi 6. Се монтира тук. Другия е за този кабел, който вече споменах. Се монтира ето тук и кабел е за връзка от дръжката към скенера. Ето тук скенера застава и ние връзваме с кабела към wireless системата и отделение, разбира се, какво друго. Бутон
за стартиране и за включване и за изключване на скенера. Имаме индикатор, LED индикатор за лява и за дясна батерия, за тяхния заряд и разбира се място за две батерии. Нека да свържем всичко. Първото, което ще направим, ще освободим тази планка от бутона. Ще я закачим върху скенера. Тук ще използваме обратната страна на отверката, защото е по-удобно за завиване. Стягаме. Тук вече добре стегнато. Ще вземем от сега и ще поставим батерии. Батериите са NL2153HP, в случая 5300 мАч. Отваряме отделението за батериите. Минус, плюс, минус, плюс, както е показано вътре в отделението за батерии. Затваряме. Следващото, което трябва да направим, е да поставим кабела USB Type-C. Има два болта за осигуряване на добра връзка към скенера. Ще ги завием. Не стягаме прекалено много. Можем да ползваме отвер, ако искаме, но аз лично не препоръчвам това да се прави, защото резбите са ситни и можем да повредим нещата. След това вземаме дръжката, вземаме скенера и просто правим ето това. Така, дръжката е закачена. Имаме към скенера допълнително осигурителна дръжчица. Закачение, липсва ни антената. Така, ето една антена с висока скорост. Това е закачено. Почти всичко е готово. Това, което остава да се направи, е да се сложи един смартфон ето тук. Става ето по този начин, да не натискаме бутони и сме готови за сканиране. On your instrumental. I kill a nigga and it really one coincidental. Stop all that fake shit, you just be on that acting shit. No, I ain't with no cat shit, and I ain't on no rap shit. No looking bitch, you know it ain't no looking bitch. Ви е харесала дръжката? Как може да сканирате wireless? Как може да работите без да използвате и разпъвате кабели? Ако ви е харесал и самия скенер заедно с дръжката, макар и без да го използвате wireless. Ако ви е харесало с какво се занимаваме, може да харесате това видео, да натиснете камбанката, да се абонирате за нашия канал, да коментирате, да споделяте. Линкове ще сложим отдолу под видеото. Предполагам Георги, който за камера ще направи това. Силно вярвам и ще се радвам да се видим скоро пак. Чао!